Вече има пътеводител на дивите места в България. Автори на изданието са семейството Оля Стоянова и Живко Джаков, които, разбира се, са мои гости сега. Здравейте, добро утро. Първо държа да кажа на нашите зрители, че пътеводителят е отпечатан на рециклирана хартия, което на мен лично ми направи много така хубаво впечатление, защото е тематично. Все пак говори се за природа и давате по този начин един допълнителен пример на хората за това, че трябва наистина от нас да започне опазването на околната среда. Не може да чакаме само на другите. Да, какъв е смисъл да говорим за дивите места и да изсечем една гора? Точно така. Издателя много така го мислеше. През цялото време да си бъде вързано. Как събрахте местата, за които сте писали вътре? Разкажете на нашите зрители. Ние имаме през цялото време голям апетит за обикаляне, така че беше съвсем естествено. Просто сте си фенове на природата, на обикалянето, на търсенето на нови дестинации, по-трудно достъпни. Да, много харесвам Рилски манастири, така Царевец, но все пак България не е само това. Разбира се. Има много места, които са малко известни и на тях се събират все луди глави. Но пък човек, когато обиколи пещери, манастири, скални църкви, разбира, че знае много малко от България. Добре, трябва ли предварително да направите някакво проучване за дадено място или, примерно, съветвате ваши познати приятели просто да тръгнат и да отбият от главния път? Много пъти при нас точно така се получава. Ние сме тръгвали за едно място, накрая пристигаме на друго място, т.е. някъде, където не сме планирали съвсем точно да отидеме. Но някои от хубавите места буквално тръгнали сме, казваме, айде тук спираме, хващаме гората, открихме по този начин открихме едно прекрасно място с 3 каньона в Родопите, една долина между село Рибново и село Господинци. Просто Аз точно това четах в информацията, че вие сте тръгвали за някъде, всъщност на няколко пъти не сте достигали до дестинацията, защото междувременно сте откривали хубави места. Пътищата понякога са сложни. Правим планове за едно място, стигаме на друго, на други сме се качали по 100 пъти. Даже нямам представа колко пъти сме се качали на връх Мургаш. Той работеше по някое време там. Да кажем интересен факт за нашите зрители. Вие имате 3 деца и докато сте събирали информацията за издаването на този пътеводител, който между другото сте събирали информацията за него 15 години, вие сте водили децата си с вас на почти всички пътешествия, живяли сте на връх Мургаш. Как им се отрази това пък на тях? Бяхме им дали поръчка да станат големи диваци. Не са чак толкова големи диваци, може и още. Четох някъде, че сте носили памперси, бебешки пюрета, освен фотоапарати, лаптопи и всичко друго. Така беше, дори спомням едно покачване на връх Мургаш. Малкият Виктор, който сега е големият, беше на 9 месеца. Живко вървеше пред мен с червена раница, на която носеше целият багаж за 20 дни. А другия носи бебето. Да, и даже аз нося бебето. На раницата сме закачили проходилка, която звъни отчетливо така хубаво в зимната гора. Живко бие партина. Проходилка. И проходилка нагоре, когато си 20 дни. Необходимо ли е проходилка в планината? Не може ли да... Ние отиваме да живеем там за 20 дни. Виктор тък му беше почнал да ходи и му трябваше проходилка. Аз вървя, гушнала съм го на кенгуру и му казвам, чакай спокойно, още половин час само. Разкажете ни малко повече така за някои от местата, за които сте писали в пътеводителя. Всеки от нас има любими места. Да, разкажете за всеки, любимите места на всеки. Аз обичам Мургаш, обичам Карлуково, обичам една църква на потопеното село Пчелинци, язовир Пчелина, която стърчи на ръба на скалата. Една църква от 1350 година. Тя е малка, вратата е толкова 1,20 м, колкото децата да влезнат спокойно, а ние да влезнем с дълбок поклон. Но е запазена, има къде да се влезне или само останки? Има запазени стенописи от 16 век, но разбира се с ванделски надписи. Гошо, Пешо, Вешена разделна любов, Радомир, Перник и така нататък. Живко? Твоите? Бих казал, че Карлуково е едно от любимото ми място, но не просто Карлуково, всичко наоколо там, като се започне от село Кунино, Карлуково, Реселец, Каменно поле също в този район с пустата църква, която е също много стара. Оля ще каже точно коя година. 12-13 век. Предполага се, че е строена по времето на Иван Асен II и е била много красива, но е ужасно. В смисъл, не се е запазило дори името й.
Местните си я знаят като Пустата църква. Преди 2 години някой отмъкнал дори каменните плочи върху покрива. Цялата е разкопана с огромни кратери, защото те са дълбоки 2-3 метра от иманяри. И е била чудно красива църква. Няма ли кой да се грижи за тези места? Ами, тя специално обявена още през 60-те години за паметник на културата. И какво е това? С дупки. С И дупки, с надписи да. Гошо Някой Пешо. местен дори се хванал да сваля не керамидите, камъните от покрива. А в каменно поле поне камък има достатъчно, за да свалиш плочите от църквата. Добре, заговорихме вече, засегнахме темата за вандалските надписи Гошо Пешо. Не се ли притеснявате, че популяризирайки подобни места, ще доведе точно до това да заведете повече от, съжалявам за бруталния израз, но пъплачта на обществото ни, до такива места да ходи да пише такива неща, да разорава, да търси, да яде, да хвърля буклуци? Мисля, че нещата се промениха последните 15 години. Много повече хора има, които оценяват дори идеята за зеленото, за еко. Освен това, като заведеш един човек на Караулково, който не обича, ще каже, какво има тук? Ние свързваме името Караулково с нещо друго, далеч Да, от една страна е пещерния дом, от другата страна е лудницата. Да, точно така. Аз лично си признавам, че не съм знаела, че Караулково се свързва с красива природа, едно приятно, хубаво място, с което си заслужава да бъде посетено. Местните се ядосват, че ги свързват се с лудостта и казват, че там няма луд, но доста луди глави си сипват на Караулково, като спре влака. Ами, добре, един пример, за който се сещам аз лично, са прочутите вече водопади край Ловеч, Крушунските водопади. Това беше едно от местата, които аз, когато го открих преди около 5-6 години, наистина там човешки крак трудно стъпваше. И изведнъж посещавала съм го почти всяка година от тогава. Последния път, като ходих, заварих нещо страшното. Просто беше наистина лудница, пълно с хора, хвърляни боклуци навсякъде, разрушени мостчета. Не знам как така във вас се е съхранил някакъв позитивизъм за това, че нещата върват към подобрение. Не, ние специално Крушуна сме го заварвали по време на Рокерски събор и беше още по-страшно. Още по-страшно. Да. Ужас, не мога да си Но представя. от друга страна ние не пишем за Крушуна, специално за едни села на Деветашкото плато Карпачево, където има пещери, в които е възможно да влезне дори човек без екипировка и без опит. Стълбицата и голяма гарваница. В крайна сметка колко хора могат да влезнат без въже в 60-метрова пропаст. Има стълбички, дори баби, деца, девойки на токчета. Това е дори малко опасно, бих казала. Не знам, вие всъщност в пътеводителя давате ли някакви такива практични съвети за това, за подобни по-трудно достъпни места, как да не се пребием, примерно, или откъде да минем, или задължително с екипировка? Не, по принцип за пещерите се носи мръсни дрехи, за всичко останало се търси планинска спасителна, ако потрябва. Разкажете ни все пак, ето скоро, дай Боже, скоро, след някой друг месец ще дойде пролета, отново ще се впуснем в туризъм, ще продължим да търсим нови и нови дестинации. Дайте някоя друга препоръка за хубаво местенце, което да посетим. Ами Байлово, но то е доста диво. Байлово е същото Байлово, което е на родното място на Елин Пелин. Това до София. Всъщност малко се знае, че в местността Калугерица, което е няколко километра от Байлово, има тракийско светилище с няколко пещери, с изрязани слънчеви дискове. Всъщност предполага се, че са лунни фази на Луната. Според други обсерватория, според физиците абсурдно твърдение. Но така или иначе това място е открито за науката още преди 30-40 години, но не се знае. Докато стигне човек до там, е малко като джунгла. Но попада сред чудно хубави такива бигорни скали, малки пещери. Преди 10 на години е имало даже следи от рисунки пещерни, които се сравняват на времето на Магурата. За съжаление вече ги няма, защото някой ги е изрязал с флекс. Някои са маниарите. Други места? Аз бих споменал наблизо до София е каньона на село Баня. Това е Трън, до град Трън се намира. Много приятно място, сравнително наскоро... Неждрелото на Ерма, нали така? Неждрелото на Ерма, това е съвсем друг каньон. Сравнително наскоро е направена екопътеката с стълбички, с мостове. Много приятно място. Трябва да се внимава малко повече с буйните деца, които не слушат, но е много приятно място за разходка. Други места? Нека да не са само около София. Село Кестен, до Триград. Много приятно място. Красиво място, наистина. Много красиво място. Там самото отиването там е интересно, защото пътя в началото е много добър
След това в първи момент е стряскащо, защото няма асфалт, но всъщност пътя правим по времето на Втората световна война и е в идеално състояние, но лек автомобил съвсем спокойно минава по него. Да, местата, за които пишете, повечето от тях, такива, които са достъпни с лек автомобил ли са основно, или има и такива, до които абсолютно оставяме автомобила някъде и тръгваме пеш и ходим с часове? Не, такива, които се ходи пеш, няма начин. Разбира се, това няма нищо лошо. Последните години напротив. нас понякога ни се вижда тежко, но няма начин. Взимаме децата и тръгваме. Най-малкото това означава, че няма да помъкнем толкова бумаги със себе си и няма да мърсим толкова много района, колкото помаги, иначе поне бихме. при нас е малко относително, понеже сме като тежка хималайска експедиция. Докато вземем дрехи, обувки за всичките, храна за всичките и не трябват шерпи. Има ли сте някакви по-екстремни ситуации по време на тези 15 години, за които сте събирали материал? Нещо по-страшно да ви се е случило? Освен, че глуха по пепеленка тази година. Моля? Правихме репортаж в Врачанските скали, на село близо до Враца. И тази година, т.е. миналата година, Живко се здоби с охапана от пепелянка. Т.е. осигури си 6 дни в Врачанската болница. Гледката беше наистина красива, но бихме си го спестили. Добре, така според сезона, някой, примерно зимата, крие ли на някои места повече опасности? Той като планински спасител, може би ще каже. Определено крие опасности, но просто човек трябва да внимава, трябва да знае за къде е тръгнал, трябва да знае собствените си възможности. Винаги ли, това ми беше и въпроса по-рано, винаги ли знаем за къде сме тръгнали? Значи, човек все пак трябва да има идеята какво може да направи, за да спре на време. За да не, дори да се откаже да стигне до даденото място, примерно определена хижа в планината, просто да се върне, защото условията са по-лоши, отколкото той очаквал, примерно. Вие като ветерани, туристи, има ли нещо, което все още може да ви изненада? Нещо, което никога не ви се е случило и примерно би ви притеснило? То не ни се беше случило хапано от змия. Но вече и това ви се случи. При условие, че сме спали, малкият беше за първи път като спа на палатка на 2 месеца. Водили сме го на връх Мургаш на 3 месеца. Полянки. Никога не съм се замислила за такива неща. Дъждове, снегове, всичко ли ви се е случило? През всичко ли сте преминали? Да, валяло ни е градушка. Няма страшно тези неща. В крайна сметка... Как ще убедите хората, които обичат лукса на хотела, на 3-4 звездния или 5 звездния, примерно хотел, да отидат на едно такова място, да ги навали хубаво дъжда, да спят на твърдата земя? Какво бихте им казали? Ние миналото лято бяхме в 5-звезден хотел и обикаляхме наоколо по такива диви места. И малките ни вдигнаха един ден бунт, казаха, че няма да обикалят само на места, където няма нищо и останахме един ден в хотела. Да. Не ми отговорихте на въпроса. Все пак, какво има там отвъд да потърсим, как да го намерим, кое е привличащото в дивото? В дивото е, че е истинско. Тези пейзажи няма как някой да заведе човек, а най-хубаво, когато човек сам си ги открие. Преди 15 години беше наистина сложно, защото нямаше толкова информация и едва ли не чрез приятели. Чул си, че някъде има каньон, отиваш сам да го... Сега е много лесно. Достатъчно е да се порови интернет и от друга страна човек да има очи... С форуми, където хората споделят. И човек да има очи да види нещо, защото като много хора сме водили някъде, те вика, това ли е камък? Това е всъщност. Как да съхраним дивото? Просто трябва да го пазим и да го харесваме. Не вярвам, че много хора ще си сипят на подобни места. Хората, които обичат такива места, наистина не образуват тълпи. На Карлуково, например, всяка година се провежда събор на пещерняците. И какво е това? Те са хора, които знаят как да го ценят и пазят. Има една много точна формула. Трябва да оставим местото след нас така, както искаме да го заварим следващия път. Да. Така, много хубави финални думи и аз наистина се надявам все повече хора да слушат тези постоянни призиви, които ние от медиите и вие правим ежедневно, постоянно. Не мога да продължавам да не мога да си обяснявам защо, когато се разхождам някъде из природата, има хвърлена кутия от цигари или пък бутилка, която се разлага за 500 000 години. Но това е положението явно у нас. Благодаря ви много за гостуването и се надявам да покорим все повече от тези места, за които сте писали. Да, струва си. Благодарим ви.